Историята на тази територия, наричана през по-голямата част от българската история Долната България, а днес известна като Македония, е неразривно свързана от дълбока древност и до днес с българската държава и българите. Оказва се, че българите се появяват по тези места още преди образуването на Аспарухова България. Това е убеждение и за средновековните български царе Иван Александър и Иван Шишман, както и за всички български царе и летописци преди тях, а и след тях. Ето какво пише в Манасиевата хроника за началото на българската държава. При император Анастасий започнаха българите да поемат тази земя, като дойдоха в Будин и първо започнаха да поемат долната земя Охридска и след това цялата тази земя. Тоест, първото масово заселване на древните българи на Балканския полуостров станало през 505 година и точно в Македония, в Охридския край. И много от други източници от ранното средновековие доказват същото. Според тях, само за 80 години от 480 до 559 година българите извършили над 15 големи похода отвъд река Дунав, най-често в западните части на полуострова. За военната мощ на българите тогава знаем от голямото сражение, станало през 499 година край река Цурта, днешната Крива река в района на град Крива Паланка, при което българската войска разгромява 15 000 византийска армия с 520 обозни коли. Тогава загинали 4000 византийци. Избити били всички византийски генерали. На фона на битките, характерни за древния свят, тази победа е била нещо абсолютно епохално. Ето какво пише един съвременник на сражението. Византиецът Комес Марцелин залезе завинаги славата на Илирик. Изплашил се и император Анастасий. Изплашен, защото някакви си там варвари унищожавали армиите му, а и българските нападения не преставали. Императорът издигнал прословутата Анастасиева стена, дълга над 70 км, съединяваща Черно и Мраморно море. За тази земя става дума. Днес някои се опитват да ни убедят, че тя, Македония, никога не е била българска. Цар Иван Александър много добре разбирал огромното значение на хан Аспарух. На него е отделено специално място в Манасиевата хроника. Там пише: при император Константин Брадати дойдоха българите през Дунав и като ги разбиха, отнеха от гърците цялата тази земя, в която живеят и досега. Преди тя се наричаше Мизия. Бидейки многочислени, изпълниха цялата тази страна от Дунава и другата до Драч. В хронологичния ред, в който Манасиевата хроника описва българската история, на Аспарух се пада второ място. На него принадлежи завършващият удар, а началото дължим на онези далечни и забравени от нашата днешна история българи, които още в 6 век са поставили Византийската империя на колене и е принудили да направи първите териториални отстъпки в полза на българите в долната земя Охридска. Хан Кубер, който нахлул в Македония, предвождал голяма войска, съставена основно от българи, но също и от децата на пленени някога от аварите византийци и славяни. За големината на народа, който вървял след хан Кубер, можем да съдим последното. В станалите 5 или 6 сражения, аварските войски са разбити и против волята на Византия, Кубер се заселва в Македония и образува там Хаганат, България. Бил на крачка от превземането на Солун, кроял големи планове за развитието на новата си държава. Според византийските летописци,
имал намерение след това да завладее островите, Цариград и дори целия свят. По всичко изглежда, че нападенията на двамата братя Аспарух и Кубер над Византия в един и същ момент са били предварително уговорени. Заселването на куберовите българи в Македония довежда до цялостна промяна. Променили се имената на градове и реки. Променил се етническият състав на населението. Гръцкото лихнидас, т.е. лъскав, блестящ, е заменено с древнобългарската дума охрид, произлизаща от думата окхро, злато. Река Аксиос започва да се нарича Вардар, от вар, хубав, могъщ. По-късно, по времето на цар Самуил, поне половината от първите му боляри носят чисто прабългарски имена. Смята се, че по-голямата част от тях са преки наследници на тези същите куберови българи. Ето така, още в началото на българската история, Мизия и Македония са неразривно свързани. Това са двата центъра на българщината, около които по-късно се образува и утвърждава средновековната българска държава. Връзките между Аспаруховите и Куберовите българи не прекъсват до самото присъединяване на Македония към България през 839 година, по времето на Кампресиян. Когато Мавър, кавхан на Кубер, е пленен от византийците и изпада в немилост, той е освободен с застъпничеството на Кан Тервел през 705 година. По-късно Мавър прави кариера в императорския двор и става приближен на двама византийски императори. В надписа на Кан Тервел край Мадарския конник пише, че император Юстиниан II предложил през 705 година съюз не само на него, но и на чичовците му в Солунско. Те обаче отказали. Този надпис свидетелства за тесните връзки между двете прабългарски групи, както и за уважението на Кан Тервел към чичо му Кан Кубер. След присъединяването при Кан Пресиян на долната земя Македония към българската държава и поради историческите обстоятелства настъпва период на културен, икономически и политически възход на България. При княз Борис Михаил се приема християнството. България се здобива със собствена автокефална църква и собствен славянобългарски богослужебен и официален език. При цар Симеон настъпва културен разцвет, златният век на България, а държавата на българите става първостепенна военно-политическа сила на Балканите. При цар Петър България става независима патриаршия, трета в Европа, след тези на Рим и Цариград. България е икономически силна, затвърждават се културните успехи и териториалните придобивки на предишните владетели. Неразривна част от тези процеси е Македония. Единственият каменен паметник, съобщаващ за покръстването на българския народ, е намерен в Западна Македония, когато в Северна България работи Преславската книжовна школа. В Котмичевица действа Охридската книжовна школа. Всъщност, Котмичевица е прабългарското име на Македония и означава новоприсъединена.